Grazie, sir. Mais шести. Мај стени ще шести. Абе, ти го назад, Тоше. Кацнал на едно дърво. Кацнал на едно дърво. Дай задна, бе. Е, Тошко ще помогне, ще бутне. Ah, fuck, tu fais un chip, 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 tu f
Стой, бе, тата, да се подпира, да не се обърне. Да се подпира на вратата, да не се обърне. Или ти искаш да го обърна? Да го обърнеш и с чема сот. Обръщам се като го взима, нали помниш? Беше ли знала? Беше ме. Ама то... На коя беседка? Чакай! Thank you.
Tu causa? Dai. Lepo. Zavet, leaf bă. Leaf bă. Du curțul leau. Leau. Du tu leau bă. Atâta. Dai leau. Tu să vezi șveci. A? Hop. Дай назад, дай! Дай, дай, дай! Дай, дай, дай! Дай, дай, Чакай! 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 А, чакай, посипаше! Чакай ли? Е, той ще избяга, бе? Колко ще тръгава долу? Той не ли тръгва пък нагоре? Тръпи се, бе! Бяга от къде! Давай, гаса! Бяга да не им пречна видео за снимането. Ама гасна горе, бе! И наляво? Или надясно? Наляво? Не е камък, бе, камък. Ти оттам те го виждаш, не е камък, бе. Чакай да забия. Човече, размонтирай ми колата. Билат какво, не там. Чакай! Какво ще дадеш назад, бе? Ще дадел назад. Той е готов. Бягай! Ганчо, бягай, бе! Пърц Марики. Куцко за уважен. И на пиян шофьор.
Eine da ist